Здравейте на всички! Казвам се Ангел Гьорев, продуктов менеджер в Алзо България. Презентацията, която трябва да направя, е на много скучна тема. UPS. Обаче, всъщност, подходих нетрадиционно към презентацията и ще ви говоря за нещо, което е нефокусирано продуктово. Всички колеги, които досега водиха презентации, говорят за технологии, които помагат за бизнеса, помагат в ежедневието ни и така нататък. Всички тези технологии са много хубави, обаче се нуждаят от енергия. И това, което всъщност Eaton прави, са продукти, които защитават и подобряват качеството на енергията. Eaton е глобална компания, 90 000 служителя, над 90 000 служителя worldwide, 175 държави имат офиси, производствени мощности в няколко континента с цел диверсификация на производството и на доставките. Въпреки, че са познати на българския пазар предимно с UPS-ите и електропродуктите, които произвеждат, Eaton всъщност са много силни в производството също на продукти за авиоиндустрията и за автомобилостроенето. Какво всъщност ще включва презентацията, която ще направя? Проблемите с захранването. Какви са проблемите с захранването и откъде идват? Знаеме за нарастващия брой на устройства, които са непрекъснато свързани. Знаеме за тенденциите да се автоматизира производството. Знаеме за тенденцията да се появяват все повече и повече възобновяеми енергийни източници. Обаче всичко това води до смущение в енергийните системи. И оттам Eaton с технологии иновативни се опитва да подобрява качеството на напрежението в електропреносната система и в клиентските инфраструктури. Как? Това са Energy Aware UPS-и. Също така с иновативни технологии Eaton се опитват да увеличат ефективността на работа на UPS-ите. Какво е Energy Aware UPS? Всъщност Energy Aware UPS е UPS, който прави така, че енергията, която е съхранена в батериите, може да я превърнете в асет, в актив, който да може да продавате. Както се продава зелената енергия от възобновяемите източници. И тази енергия може да я продавате, когато UPS-а не е натоварен и когато вие решите. Тоест, разхода, който правите, когато закупувате една система, UPS система, всъщност вие го превръщате в инвестиция. Защото получавате пари при продажбата на енергията, съхранена в батериите. UPS-ите, за които става въпрос, са написани в долния ъгъл 9395P и 93PM. UPS-и, които използват тази технология. Стандартният начин на дистрибуция на енергия, както е показано в лявата част на схемата, имаме производител, преносна среда, потребител, който потребява колкото му трябва, плаща за това, което потребява, къде плаща коректно, къде некоректно заради електромерите и така нататък, никой не говори за качеството на напрежението. Това, което се опитва Eaton да промени с тази технология и с тези UPS-и, е показано в дясната част на картината. Всъщност UPS-ите съхраняват енергия и могат в определен момент да върнат енергията обратно в преносната среда. По този начин да подпомогнат електропреносната система, а клиента, който използва тази система, да получава пари за това. Тук е показано, че освен, че могат да връщат енергия, всъщност UPS-ите могат да филтрират и да компенсират смущенията, които са предизвикани в електропреносната среда от клиенти като примерно индустриални предприятия или някои възобновяеми енергийни източници. Всички знаем, че тези неща вкарват смущения в системата. UPS-а по същия начин може да филтрира тези смущения извън себе си, извън средата на клиента и да подобрява качеството на напрежението в преносната среда, за което също клиента би получавал пари от електроразпределението.
Това са двете схеми, като в ляво е традиционната схема на стандартните UPS-и, в дясно е показана новата схема на работа на UPS-ите 93PM и 9395P, като в горната част на схемата всъщност е показан входа на UPS-а. В ляво виждате, че напрежението, което влиза към UPS-а, еднопосочно се движи, т.е. само влиза в UPS-а. В дясната схема Energy Aware UPS-а се вижда как напрежението минава двупосочно. От тук отново картинка, която показва всъщност с помощта на тази технология вие превръщате разхода в инвестиция. Тази технология вече е много добре развита в Западна Европа. На картата са показани някои от държавите, които използват успешно технологията. Един от двата UPS-а, за които говорих, 93PM, с капацитет от 30 до 300 кВт, съм използвал за пример за следващата технология. Това е много компактен UPS, лесен за монтиране и инсталиране. Идеята е, че другата технология за подобряване на параметрите на UPS-а е Energy Saver System, ESS, която подобрява коефициента на полезно действие на UPS. Какво означава това за клиента? Всяко едно електроустройство всъщност има собствена консумация на енергия. Без значение дали работи или не работи като UPS на батерии или не, той има собствена консумация, която захранва електронните модули вътре в UPS. С помощта на тази технология ESS, Eaton подобряват ефективността на работа на UPS до над 97%. По този начин се намалява разхода на притежаване на UPS, т.е. разхода на енергия, който самия UPS сам по себе си консумира, за да работи. Какви са разходите за притежаване на UPS-а? Разходите за притежаване на една UPS система са много повече от разходите за придобиване на самия UPS. Това включва заплатите на обслужващия персонал, място докъдето да се сложи, разходи за охлаждане, които са на месечна база и много други разходи, които надвишават многократно самата инвестиция в UPS. И по този начин, увеличавайки ефективността на UPS-а, Eaton намаляват разходите, Total Cost of Ownership, разходите за придобиване на UPS. Решенията на Eaton ефективни, надежни, безопасни и Eaton произвеждат продукти, които имат значение, глобално значение, както казах, глобално значение. С това моята презентация приключи. Тук имам само да покажа набързо едни промоции, които сме подготвили за участниците в нашето събитие, които ще бъдат анонсирани официално следващата седмица. Имаме ваучери с отстъпка за определени модели UPS и от склад. Промоция ще направим 10 UPS-а, купете 10 UPS-а, получавате един безплатно. И още една промоция, която колегата прекъсна. Благодаря ви. Ангел е тук, ще ви разкаже за промоциите.